Фотоизложба през очите на Европа, изготвена с помощта на младежи, участвали в Европейска програма за мобилност, е подредена пред Младежкия дом в Шумен. Ние от Фондация Подобри като новият Евродеск център за Шумен имахме идеята да покажем на всички млади хора от града колко интересно е и колко забавно е да участваш в един еразъм обмен. И всъщност това е главната идея. Да покажем на всички, как всеки един от нас, защото това са само млади автори на изложбата, колко е лесно да отидеш на еразъм, да обминеш опит със свои връстници от различни държави, да се върнеш в България и да споделиш този опит с всички други твои приятели. В изложбата са включени снимки от различни еразъм проекти. Включва снимки от Euroclasses, които са ученическите еразми, включва снимки от университетски еразми, също има и снимки от тези еразми, които се наричат Младежи в действие. Те са едноседмични еразми, в които всеки може да участва и да отиде по всяко време. Желаещите ще могат да разгледат изложбата до 17 октомври.